Здравейте, започва поредицата Парчета живот. Миналата седмица видяхме агент Тенев, който готви голям концерт на 28 март, с който да отбележи 70 годишнината си. Той разказа за любовта, прераснала в огромно приятелство с Кристина Димитрова и защо имения му ден често се превръща в национален празник. Днес Иван Тенев ще ни разкаже за приятелството си с родните президенти и за срещите му с световни филмови и спортни звезди. Гледайте! Ти е така, родена си, да си звезда. Ти както така си многоспектърен в изкуството, така и в познанствата и приятелствата. Ами да ти кажа право, това най-ме радва, че имам приятели. Ти си се срещал с така световни звезди като Рей Чарлз, Том Джонс, Бандерас, да не ги изборявам, те са много. Чарлз Бронсън, много държа да подчертая. Чарлз Бронсън. Някаква интересна история имаш ли с някой от тях? Не случайно ти казвам Чарлз Бронсън, защото първо ми е много любим като актьор. Знаеш, сега още тинейджърски, сега великолепната седмока. Йо, Бринър, Чарлз Бронсън, да ти се коне, пищови. Wait! И бях на Олимпиадата в Атланта, защото аз пък и покрай тая агенция Тенев отразявах и спорта. И съм бил на почти всички през последните десетилетия световни първенства и европейски по футбол. 3-4 Олимпиади, Атланта, Сидни, световното, когато в Америка така ни зарадваха момчетата на световното с това четвърто място и така. И съм на Олимпиадата в Атланта. Свършва Олимпиадата, а мой приятел, композитор, светла му памет, миналата година си отиде Камен Драндийски, живееше в LA, ама така на много висока нога, дет се казва. Хубава къща, богата приятелка, те не бяха женени и ме покани от тях. И аз сега следят Олимпиадата. Викам, айде, що па да не отида за 10 дни до Калифорния, Атланта. Се бяхме сварили от жега, беше страшно. Отидох там и двама-трима българи там да седелат те на стари емигранти, на нови емигранти, отделни лихич, не искат новите с старите. По-скоро старите не искат с новите да се смесват много-много, може би защото тогава се действително избягали, действително са си намерили пътя по някакъв начин, създали са нещо. А пък много хора от кола и въже отидоха света. Както и да, обед беше. Отиваме в Малибу и той вика, дай сега ще отидеме. И един лекар българин от Пловдив, който е лекар на Том Ханкс и Номи Кембъл. Имаха те едно заведение, там 2-3 манекенки на брега долу, една таверна Тонис. И той е българският доктор, той ни покани. И вика, дай ще отиваме тук в едно заведение, което идват да обядват, да вечерят тия, дето живеят отдолу. Като двама мъже и половина, точно така. Значи отгоре от пътя не се вижда нищо. Къщичките са долу на брега и дай може само да видиш едни хеликоптери, които охраняват и къщите, и брега. Като на наколни такова са. Не са да кажеш някакви супер луксозни, ама на това място къща, представя си какво е. И те си живеят там и се качват горе в това заведение Джофрис да похапват, ама той като домашна семейна къща. И отиваме ние там. Първото нещо, което те посреща, е един фотоапарат, дебело задраскан. Така. Влезохме вътре, поръчваме и сега, абе, поглеждам аз така настрани, малко зад мене. Не, сега чак печал с Бронсън втори път и абе, на това му викам, абе това, той вика ми даде Чарлз Бронсън. Той с една хубава жена млада, той побелял вече беше. И аз почнах, значи, казвам ти, как сега ще си тръгна без снимка. Сега Чарлз Бронсън през една маса, тук е забранено и майката си трака. И той ми говори нещо, доктора и той Камен, аз кога чувам, кога не чувам, само... И 5 минути след това, на съседна маса по-надолу, Памела Андерсън с този Томи Ли,
Той гол до кръста, отгоре до долу изрисуван, а тя с една памучна рокличка, да че тая чистачката от къщи, дето идва, избеляла от пране. Казвам ти бе, сериозно. Съседни тук през рамките. Ама той избеляло едно лилаво такова. Никого. И седнаха и те на така. И викам, а тук ще трябва нещо да се направи. Викнахме управителя, това вика. Не може, това е вика политика на заведението. Те си идват тук като вкъщи, само им трябва сега някой да... Ама вика, ако го изчакате като си тръгне извън заведението, а то е един паркинг, палми и работи в Калифорния. И аз сега пък почнах да депна, кога ще вземе си тръгне. И стана и тръгва. И аз тъка след него, ама му викам, на този камен идва и да снимаш, защото сега аз хубаво ще спра, ама какво? Тогава нямаше телефони такива с апарати и работи. Ами един малко такова шантаво апарат, бе никакво апарат. Тръгнаха те към колата, спрях го аз и викам, мистер Бронсън, аз така и така. Сигурно всеки ще ви го кажа, но наистина съм ви голям фен. Идвам от една държава, дето я знаете, а не я знаете. Той се окапа, че я знае, защото той е с полско потекло. Викам България, журналист съм и викам, просто казвам грехота да нямам една снимка. Имате ли нещо против? И преди той да отговори, тая с една капела е така, като тия, дето ходят на конните състезания в Англия. Красива, готина, облечена, за разлика от она спасителката на плажа. И тя вика, ама разбира се. Тя отговори пърси, ама вика, как няма да се съгласи. И заставаме ние, той ме прегръгна, аз имам тази снимка. И камен дига апарат. Обаче сме на контра. Ще излеземе като негри. Значи слънцето свети в апарата. Той както ме беше прегръгнал, ме завъртя. Каза му да камен така да от другата страна. Завъртя ме, праз, и аз викам блуда. Винаги вика по две. Снимките са две, защото едната мал си мигнал, може да не е станал. Действително ли си се срещал с Далай Лама? Да, то пък беше много случайно, ама сега като ти казвам, срещал съм се. Само съм се ръкувал с него, защото то беше... Това не е малко. Не. Значи в Лондон с мой приятел беше шеф на брат, светла му памет, голям българин Руменянчев. Всяка година ходихме преди Коледа и той така беше традиция да отида и аз с него. На една вечеря с партньорите му в Англия, които са на брат. И 3-4 дни в Лондон, точно тогава почват коледните, значи украсата Лондон вече е украсен. Говорят и преди Коледа, значи винаги е било около 10-15 декември. Тогава точно заваля един сняг в Лондон, което за англичаните е абсолютно непривично да не се стопи снега на другия ден. Ама на трупа е толкова, бе, това не е сняг, разбираш. Значи блокира града. Щяха да спират тия двоетажните автобуси. Тези зимни гуми не са чували, никога не са карали. Метрото го бяха спрели. Заради е толкова и не излита самолет. И гледам, Далай Лама ще изнася някаква лекция. Викам, я чакай да отида аз да го видя Далай Лама сега на живо. Слава Богу, че бях с тази журналистическа... Ама имам международна журналистическа от АИПСТ на спортните журналисти и на входа. Так. И след това, като свърши... То беше по-скоро не лекция, ми разговор един такъв, ама с... имаше вътре на херцогинята на Йорк, па не знам какво, журналисти... Беше на много сериозно ниво и беше по-скоро като някаква беседа, разговор и аз не знам как да го нарека. А с Йоан Павел II каква среща си имал? Връщахме се с волейболистите от едни сериозни съдния. Тогава четвърти бяхме в света, световна купа по волейбол. Заяков беше шеф на федерацията, беше много близък с шефа на Международната федерация. И бяхме в Бразилия и в Куба. И като се връщаме, значи за последната среща в Италия, беше около 24 май точно. И ни поканиха, целият волейболния отбор както е, и ни поканиха в посолството нашето, което е в един някогашен женски меток, манастир такъв, ама нещо красота в центъра на Рим. Как сме
взели, знаех му името и на посланика, който го е купил тогава, успял е да уреди, и е наша собственост, не сме под наем. И по време на този ни престой, защото беше около 24 май, ни уредиха протокола и една среща, аудиенция. Видях много снимки твои с български президенти. Всъщност имаш ли приятелство с тях? Ти, освен това, ти си носител на орден Кирил и Методий, на почетния знак на президента Радев от миналата година. Но тези снимки са в така приятелска обстановка. Аз общо взето с всичките тия хора някакси никога не съм ме поставили като така обикновен журналист. Нали, интервюто и напротив, аз съм оставал до края на техни празни. Те са били на мои празници. Това, което ти го каза за имените дни, винаги по един-двама президенти са присъствали, което значи все пак приятелски, нали? Няма, седиме на една маса, говорим си. Добре ти е така, добре ти е така, родена си, да си звезда.